Как да изпратиш пратка с BoxNow бързо, ефтино и без опашки? Как да пратите пратка, ако сте един от нашите партньори? След като получите данни за достъп и последвате линка към партньорския портал, въвеждате телефонния номер, който сте ни предоставили. Ще получите SMS с еднократна парола за достъп. В следващия прозорец избирате вашият профил с домейна на сайта или името на фирмата ви и натискате продължи. Следващата стъпка за създаването на товарителницата за вашата пратка е да натиснете бутона в горния десен ъгъл "Създай поръчка" или Create Order в зависимост от езика на вашия браузър. Опцията, която ви е необходима, е единствено и само от всеки автомат или From Any APM. Попълнете задължително име, телефонен номер и имейл на получателя и изберете размер на необходимия шкаф. Може да изберете от списък или карта автомата за получаване от клиент. Вие може да поставите пратката във всеки удобен за вас автомат. След това изберете дали пратката да е предплатена или системата да търси наложен платеж при вземане. Като когато има наложен платеж, въвеждате цялата сума от артикул плюс доставка. При опцията за връщане винаги трябва да изберете "Не е разрешено", а относно личната информация на получателя върху етикета изберете опцията "Скрий". След това натиснете бутона "Създай поръчка". Системата автоматично ще ви върне на страницата с списъка с пратки, където в горния десен ъгъл ще се визуализира бутон "Получаване на товарителници". При натискането му ще може да свалите етикета с товарителницата. При нужда от съдействие винаги може да се обърнете към техническия екип. Върху пратката залепете товарителницата. Отивате до удобен автомат и въвеждате номера на пратката си. А ако сте избрали грешен размер, ето какво да направите. Затваряте вратичката на кутията, в която пратката ви не се събира. Въвеждате отново номера на пратката на клавиатурата. Добавяте 2 нули в края й. Готово! Наш куриер ще вземе пратката ви и ще я достави до избран от вас автомат. Благодарим ви, че се присъединихте към мрежата от партньори на BoxNow. Получателят ще бъде известен с съобщение и имейл, когато пратката му е доставена.